Добре дошли в част 2 от Европейското първенство в Португалия. Това беше и деня на самото състезание. Сутринта станах около 7 часа, за да имам достатъчно време за всичко. Започнах с закуска, като си взех малко плодове и овесени палачинки. След което се приготвих и отидох директно към трасето, за да имам достатъчно време и там, преди самото състезание, да си взема номерата, да си наглася чипа, да загрея. От самото състезание останах с смесени чувства. Не мога да кажа, че съм супер недоволна или пък доволна, просто защото всички други държави са на едно съвсем друго ниво спрямо нас. Но като цяло беше ценен опит и уникално чувство да се състезаваш с най-добрите в света. И понеже моят старт беше първия за деня, можех да остана спокойно да гледам цялото състезание. По трасето имаше фотографии, които правиха моментни палоидни снимки и много се радвам, че успях да се възползвам и да си направя няколко. След състезанието прекарахме останалата част от деня на плажа, като някои дори влизаха във водата. Времето беше много хубаво, въпреки че беше декември месец, беше 20 градуса, но аз не успях да се престраша да вляза. Същата тази вечер успях да спя само 3 часа. Трябваше да стана в 2 часа през нощта, защото в 3 тръгвахме от хотела към летището. Като за закуска в 4 сутринта на летището в Португалия си взех 2 големи френски макарона, които бяха много вкусни и прекрасен старт на деня. Спеше ми се адски много и само чаках да стане време за 3-часовия полет до Бергамо, за да мога да поспя малко. За да оползотворим 4-часовия ни престой на летището, отидохме в мола, който е съвсем наблизо. Възползвах се да отида до магазина на Victoria's Secret, за да си взема тяхната класическа пижама, която искам от супер много време. Освен нея от мола си взех един сладолед. После почти стана време за полета ни до София и това беше от цялото ми пътуване в Португалия. Ако сте пропуснали част 1, може да я намерите вече качена в профила ми. Thanks for watching, bye!